Видя ли как днеска Джером Пауъл се опълчи на Тръмп? Да видях. Чух. Точно не съм го видял. А но чух. шефът, който пуска данните за Non-Farm Payrolls, NFP, се назначава от президента. Да. Тоест там има някаква битка, която битка се оказва влияние на пазарите. Те искат така ли, че да са намали лихвения процент, основно. Това има натиска на тех. Идеално тази седмица Федералния резерв го задържаха. Пак Задържаха го. Те там, той Тръмп има големо лоби в Goldman Sachs по принцип. Те също ще почнат да натискат. А те имат огромно влияние върху САЩ. Да, това го знам, че е така и може би или идната, или може би следващия месец ще пуснат един доклад. Те си правят регулярно такива доклади и сигурно ще го публикуват вътре, че няма да е ще е favorable, healthy, за да намалят лихвения процент. Те могат да го пуснат и в публичното пространство, да създадат такива настроения. Той ще е публичен. Той е публичен. Да, те го издават публично. Добре, защо според теб Тръмп иска да се намалят лихвените проценти, за да се облегчи икономиката ли? Тръмп, значи той с митата, които наложи, първо удари, значи митата в шорт търм са решение за на икономика, но в лонг търм никога не могат да решат проблема на това нещо. Той отново удари определени икономики. Да, някои даже договориха, да речем, малко по-добри условия, за разлика от Европа. Според мен това тук е тотален крах, който ние направихме. 15% мита, 600 милиарда долара инвестиции в американската икономика, което пък до някъде е окей, защото така или иначе, за да не плащат тия мита, европейските производители трябва да се изнесат там, т.е. те трябва да направят инвестиции в Америка, си построят заводите там и там да си произвеждат продукцията за техния пазар. Точно така, което не е много изгодно. Иначе намаляването на лихвените проценти рано ще отприщи така или иначе по-ниския borrowing cost, който е за лихвените проценти, когато се взимат капитали и се ползват за да бъдат впрегнати в някаква работа. От друга гледна точка, принципно намаляването на лихвен процент също така ще увеличи инфлацията, това е винаги ръка за ръка върват. Но аз съм за принцип да намалят лихвените проценти в Америка. Не виждам на този етап защо ще ги държат. Еврото днеска отново скочи спрямо долара. Може би от нюз, които излизат. Да, катали сте новините, ама то реално това събитие не е от сега, нали това. Аз не знам то дали е по-силно. Долара принципно е на много ниски нива. Аз преди 2 седмици навах долари в малко по-голямо количество на 1,67. Да, Което аз съм много доволен, защото това ниво е от 2022 година такова. Като смееш 5 цифрена сума, аз съм файн. Плюс това, ако намалят лихвените проценти, това ще изиграе роли върху стойността в момента на златото, което пък в друга гледна точка ще дигне стойността на долара. И аз тогава ще ги продам и ще отида ще направя така, че лезен арбитраж, както му казвам аз, с злато. Да, но в момента заради натиска, който направиха на Equities, златото в момента отново таргетира all-time high. Значи то като цяло въобще не трябваше да има такъв ритърн златото. Но геополитическите събития карат хората просто да месят големите капитали насам натам, повече в safety haven активи, които златото е основния. Тази експанзия на златото очаквах още 2020 година. Тогава започна, нали сме го коментирали, в 3 годишен рейндж цената акумулираше сила и ликвидност, за да може да направи тази експанзия. Сега въпросът къде е тавана, никой не знае. Никой само може да предполагаме. Както и де. Здравейте, скъпи приятели на Insider Club. Днес, както вече разбрахте, сме с Цветислав Лазаров и ще говорим за някои интересни теми, включително това какво той в момента прави и се занимава. В момента ти ми каза, че си започнал и работиш като партньор в Global Advisory. Да, така е, Бобка. Първо съм много благодарен отново да ви гостувам. За мен е огромна чест и удоволствие. Относно въпроса, това, което спомена ти, това реално е дружество, което е консултантско дружество на човешки език казано. Иначе дружеството се занимава, това е M&A Advisory, което се занимава с fundraising, набиране на капитал. Занимава се и с debt, също когато е нужен да се набере външен капитал, привлечен такъв. Занимава се с debt structuring, когато има нужда едно предприятие да премине през някакви оздравителни процеси. Също така се занимаваме и с M&A Sell Side, което означава ние репрезентираме едно дружество, което иска да направи стратегически екзит, което означава, ако искаш да продадеш своята компания, ние сме хората, които можем да направим целият deal sourcing от началото до края, пълно end-to-end solution. Ние сме няколко финансиста, колеги. Цялата оценка на компанията. Абсолютно всичко. До самата продажба. Да, абсолютно всичко от начало, което се влиза в сделка. Минава се през оценка на дружеството, прави се инвестиционен меморандум, прави се инвестиционен тизър, прави се due diligence, правен финансов и оперативен
Говориме за term sheet, какъвто ще бъде рано договора. Говориме на момента, когато ще придобием, да речем, letter of intent. Това е когато някой вече реално е показал някаква индикация, че това дружество да бъде придобито. Реално ние сме моста между private equity компаниите, които са инвестиционни фондове с частни капитали и активи, дружества, те ги наричат активи, които имат стойност, имат свободен паричен поток, който може да бъде използван, впрегнат и в последствие това дружество да бъде продадено на 3 пъти хикс, 4 пъти, дай си Боже, някой пъти повече от неговата EBITDA. С една дума, млади стартъпи, които търсят финансиране, могат да ползват вашите услуги. Да, ние работещи фирми, които искат допълнително финансиране за тяхната дейност, също може да ги консултирате, и фирми, които искат да продадат бизнеса си. Да, така наречения strategic exit. Има ли пазар в България за тези тип услуги? Много ти благодаря за въпрос. Искам да го уточним това нещо и пред зрителите. Първо, пазара се формира от дружества, които вече са в някакъв стопански цикъл от няколко години. Пазар за private equity дружества, да речем от Франция или от Белгия, откъдето да било, в България има и те го знаят. Аз говоря с други M&A дружества от Лондон и от Швейцария. Те знаят, че има. Те също правят същия ресърч, който ние правиме. Въпросът тук е, че българина още няма това ниво на съзнание и на финансова грамотност да осъзнае, че всъщност той в един момент трябва да излезе от този бизнес, а не да си е купил бачкане, както се казва, и просто да продаде този бизнес, който, да речем, го ръководи от 27 години. Защото той не е вечен този човек. И е по-добре да помислиш как да го продадеш на време за една немалка сума, за да можеш да излезеш. Както Патрик Бет Дейвид направи с бизнеса си, след това с капиталите от този бизнес и направи подкаста и сега вече развива съвсем друга посока. Този човек, който споменаваш ти, той има западно капиталистическо мислене. Това лица в България и подстракавам всеки, който е за еврото и за трансформацията и тези, нали, да внесеме западния модел в България, да започне малко повече да чете, да разбира, защото не знаеш утре кое прави те, които ще почука на вратата и ще види реално, че този бизнес може да бъде придобит. Аз мятам, че няма значение дали си за или против еврото, ти пак задължително трябва да се образоваш финансово, за да можеш да посрещнеш всички предизвикателства, рискове и да видиш възможностите. Ти спомена преди малко private equity. Да. Разкажи ми какво значи private equity и колко е глобален този, в смисъл колко е този сектор, колко е влиятелен в света? Каква роля играе? Private equity на български означава частен капитал. Това private equity влиза в една вселена, която се казва Alternative Investments. Всичките неща, които не се търгуват и не са публично търгувани на регулиран пазар като борса, влизат в света на private equity. Това са частни дружества, това могат да бъдат също така активи, които спрямо collectibles, картини, дори уиските също влизат в тази ситуация. Real estate също е такъв, земя и много други неща, които, пак казвам, нямат онзи характер на нормалния ортодоксален инструмент, да речем акция. Private equity в света, тук имаме една вселена от няколко големи играча, ще ги споделим за хората, за да знаят. Това са примерно Blackstone, BlackRock, Apollo Management, KKR Group, Carlyle, Bain Capital. Това са в момента най-големите играчи, които активи под управление имат няколко трилиона общо. Наскоро гледах едно видео в интернет на някакъв пичага, който се занимава да анализира само този сектор, private equity. Да. И той обяснява, че се притеснява, тъй като наблюдава следното явление. Много компании търсят финансиране през private equity дружества. Оттам те получават финансирането и го източват. Има такива ситуации, живота познава, историята познава. И създават отново някаква форма на понци схема в икономиката. Mm-hmm. Има такива ситуации, няма как да бъде отречено. По принцип, private equity-то, този частен фонд, да го наречем, той първо е огромна отговорност. Той реално се използва за експанзия, защото ако примерно вземе една сделка, която Bain Capital направи с една огромна верига казина, те видяха неоплатнена стойност в това дружество, то беше в затруднена ситуация. Те придобиха това дружество с привлечен капитал, не с техния. Това е един начин на сделка, казва се leverage buyout, когато изкупуваш една компания с дълг, който ти си привлекал. Дълга се пише на компанията, която привличаш, не на тебе. Ти даваш 20% капитала, привлечения капитал, да речем от Limited Partnership, дават 80%. Набирате 1 милиард, изкупуваш дружеството, влизаш в него, правиш така речените оперативни процедури, за да можеш да го оздравиш.
Нали, късваш коста, правиш малко себестойността, ако може, дигаш цените на ревенюто, на цените на продуктите и неща, които са чисто оперативни счетоводни гимнастики и след това, разбира се, цели отново продажба на това дружество. С тези гимнастики не може ли да го направиш да изглежда по-скъпо, отколкото то е? То винаги изглежда по-скъпо, когато влезе private equity-то. Тук има едно правило, то се казва The Rule of 72. Давам веднага пример какво означава. Аз като финансист, който е участвал в такива сделки и сега искам да ги превнеса в България, тези фондове да започнат да участват в такива сделки, бързо се интересува едно private equity не колко пари изкарваш, а колко пари му струваш на него. Това може да се слезе по следния начин. Има една метрика, която се казва вътрешна норма възвръщаемост, IRR. Като вземеш годините, за която ще го държиш това дружество, 5 години, 72 като разлиш на 5, излиза колко ще е Simply IRR. Това е около 14,4 в момента, доколкото знам. Те знаят, че ако каквото и да правят за 5 години, те трябва да постигнат това нещо. Това е най-бързата форма, в която можеш да си представиш колко може да очакваш като възвръщаемост над капитал, който ще внесеш. Нали, Initial Investment Capital, който ще сложиш. Това е такова правило, ползва се и за други ситуации, но в правите, като го ползваме често по принцип. Тук в България е една технологична компания House Group. Ние миналия път с тебе коментирахме в нашия епизод, че те реално ще използват финансиране от Private Equity организация. И ти каза, че си запознат с случая, но ми е по-интересно, високотехнологичните компании по света използват ли Private Equity Абсолютно. фондове? Значи те повечето компании, ако отворим една акционерна книга, която не всеки има достъп до нея, но много нещата са публични, може дори да ги видите в един щатски сайт, ще го спомена след малко. Там може да видите, че реално всяка една голяма компания, говорим за мултимилиардна корпорация, отзад стоят няколко private equity. В повечето пъти това са, ще видите, BlackRock, Morgan, State Street и може би Bain или JP Morgan. Почти във всички те са... Те държат. Понеже ме пита каква е стойността на този, защото това е пазар, който не е публичен. И тук имаше един спор наскоро, аз в един друг подкаст го казах. Значи до този момент 7 private equity дружества държат около 22% от всички капитал на земята. Те го притежават и го управляват под стойност. Asset Under Management, само на BlackRock в момента е този, който е публичен, а той не е толкова реалния, е само 13 трилиона. Само на тях. Имаше други, като Bridgewater, който е така е добре известния hedge fund manager. Имаше Renaissance Technologies, те също влизат и играят в private equity. Всичките тези дружества имат по 1-2 трилиона Asset Under Management by themselves, само едно. Повечето компании, ето примерно Louis Vuitton и цялата група на Бернар Арно, зад нея стоят също огромни private equity дружества от Европа. Това искам да кажа на хората, че не е лошо. Тези хора са като мен и като теб, които виждат стойност в твоя проект, в твоята идея, виждат, че има свободен паричен поток, който може да бъде експлоатиран, защото едно да работи с собствен капитал, цената е по-скъпа, едно да работи с привлечен капитал. И те влизат и ти казват, ние ще ти дадем 30 милиарда, или примерно 3 милиарда, хайде, че 30 е много, ние искаме от теб 33% от стойността на това предприятие и ще сложим един човек, който все пак да бъде като финансов контролер, да речем, в мениджмънт. Ти в твоята книга пишеш ли за private equity? Там пиша за публично-частни партньорства, които те произлизат от така назад във времето от Световния икономически форум и като цяло публичните дружества, които са като Coca-Cola, Nestle и другите, реално те управляват правителства и държави и публично-частни партньорства, аз го пиша там, защото тези дружества и в техната акционерна книга отново стоят private equity, но те стоят зад завесата и те не се знаят. Там цял раздел, който е супер любопитен за Internet of Things, интернет от нещата. Да, така е. Имам цяла една глава за това в книгата. То вече ние живеем в бъдещето, може да се каже. И тук ми е по-интересният въпрос, дали инвестираш в технологични компании? Да, има така наречените Transformational Technologies компании, такива, които disruptват the whole industry, такива, които буквално ще трансформират цялата индустрия. Дай ми пример. Даже мога да ти дам един такъв по-дип пример. Има една децентрализирана борса, SushiSwap или PancakeSwap. Слаповете на криптосваповете. Да, значи това, което правят тези хора, много скоро няма да можем без тях. Защото те правят един бридж, който помага доста в децентрализираната икономика. Новата икономика, която предстои, това сме още на старата ортодоксална икономика, която се крепи на счетоводни стандарти и на записи от 15 век на Лука Пачоли. Тя ще си отиде леко по леко. Ние ще я събориме, ние лично ще я събориме, не ние с тебе двамата стаята. Нашата цивилизация ще я събори. Новата икономика се казва DeFi,
Децентрализирана финансова система. Да, но... И тук вече влизат тези компании за Transformational Technologies. В същото време наблюдаваме как банките искат да наложат централизирани Central Bank Digital Currencies. Нали? Те са част от играта и тези банки, които го правят това, са първите, които раздаваха лопати, за мен лопата означава капитал, на дружества, които аз тук що споменах. Те са първите, имат и цяла система, даже има една цяла блокчейн система направена, която чака, казва се Onyx, тя е между Morgan и JP е направена така, чака да бъде депойната. Като е депойнат, тя вътре ще имаш абсолютно цялата финансова система на едно. Аз мятам, че неизбежно е банките да се целят върху контрол на как обществото си харчи парите, не само държавите, т.е. не само публичните финанси, ами и частните финанси на всеки един индивид, как, кога, за какво той си харчи средствата и дали може да го прави, но съм убеден, че ще има един малък сектор, който ще го прави това нещо анонимно и банките няма да може да виждат там какво се случва, както и до сега е било. В този ред на мисли, тези сектори, които сега много агресивно се развиват, са свързани с изкуствения интелект, с военно-промишления комплекс, с всякаква форма на роботика. Нали, Илон Мъск показа как неговите роботи, очакванията му са тук до 2000 коя година, във всяко едно домакинство. Следващите 5 години всяко едно домакинство да си има домашен помощник робот. Както във филма iRobot. Да. Има iRobot, които са домашни роботи, прахосмокачки. Да, Румба. Точно така, да. В Китай все по-често вече хората си купуват, там има такива технологични форуми, и хората си купуват домашни любимци, тип кучета, подобно на Boston Dynamics, които нали, пак вършат някакви дейности вкъщи, не е просто да... Той ти е помощник, не е просто домашен любимец. Всичко това нещо стимулира производството на чипове и микроелектроника. Имаш ли инвестиции в тази сфера? Към момента аз лично нямам, поради мои лични съображения от гледна точка на риск, но пък имам клиенти, които се интересуват така доста детайлно от този сектор, те разсъждават по същия начин. Сега, аз съм го казал и преди, значи чиповете в момента, това е основният двигател на новия свят, който аз го наричам Informational Age. На времето златната треска се раздаваха лопати, те, които ги продаваха, изкараха повече пари, които копат злато. Тук е точно същата ситуация. Лопатите в момента са хора като Nvidia, като супер микрокомпютър, Curis, една щатска компания, Broadcom и много такива компании, които произвеждат чиповете, които без тях не можем, така или иначе. Така че да, това е сектор, който със сигурност ще расте и той ще расте благодарение на огромното търсене, което има. Агрегатното търсене, то продължава да бъде и на този момент във високи темпове, ще бъде с още по-високи темпове и само да кажа, огромният пик на търсенето все още не е дошъл по принцип. Ние сме още в pre-investment настроение за това нещо. Очакванията са, че сектора интернет от нещата ще достигне 1,6 трилиона долара чак до 2030 година. Тоест ние сме наистина в началото на нещата. Златната треска още не е започнала. Абсолютно. Аз и в книгата съм го написал. Така добре познатия Клаус Шваб, както аз го наричам там с неговата банда на гущерите. Значи той има една книга, която се казва Четвърта индустриална революция. Аз съм го цитирал в моята книга. Той казва така, до 2030 година ние ще направим всичко възможно, 30% от всичко това, което виждате по земята, да бъде с микрочип, за да можем да го контролираме, за да мога да вържем към един огромен компютър, който да има връзка към всичко. И тук вече направите това connectivity, което е. Реално тук се появява вече новата Informational Age и така наречения Internet of Things. И тук е хубаво да вметнем, има един колосален проект, който в историята на човечеството няма такъв проект до сега. Той се казва Stargate. Той се строи в Тексас. Stargate са компании като OpenAI и много други хора, които са отново, те ще депойнат 500 милиарда първоначалната инвестиция за това нещо. Там ще се изгради най-свръхмодерния и можещ компютър на Земята. Това ще е майката. Който ще обслужва AI. Точно така. Това е майката. Сърцето на матрицата. Това е сърцето на матрицата. Тя ще бъде в Тексас, там по краните на Тексас. Проектът се анонсира от Тръмп. Той лично го нарече Stargate, което ако бяхме в едно друго предаване за конспирации, може да отворим и там темата, но сега ще му казвам, че това е технологичен проект. А между другото, за този проект ще е необходима изключително много електроенергия. За него те ще построят електроцентрали, които да доставят нужната енергия. Те го правят, това го правят техните приятелчета, другата част на бандата на гущерите, това са Бил Гейтс, който купи един Power Plant стар. Той Елън Мъск иска да направи AI. Точно така, то няма как да го захраниш това, защото те просто няма как да оцелеят
ядрен синтез. Което е също като във филма от Матрицата. Реално компютрите се нуждаят от енергия и то, там започва войната между човека и компютъра. Така че около 2300 година ние ще започнем да влизаме в така наречената в началото на тренда сме в момента, но голямото търсене, голямото velocity, което ще се случи, е около 2300 година. До тогава ние трябва да можем да поддържаме темпото и да разбираме ние като хора къде точно се намираме в целият сценарий, защото в една ситуация ще се окаже, че ти просто ще поддържаш персонал на едно безчувствено същество. Добре, как оценяваш въобще този ръст на изкуствен интелект компании, които се занимават с това нещо, на производство на чипове? Виждаш ли тук балон, устойчив ли е растежа или е рисково да видим някаква по-дълбока корекция? Самото агрегатно търсене в момента е огромно и ще стане още по-огромно. Към този момент балон няма. А сега, ако гледаме на ниво компания и видиме, че примерно техния EPS или PE ratio е 300, да, това означава, че ти плащаш 300 пъти цената сега, което е overinflated цена. Но това не означава, че тя ще продължи да пада, както е в момента с една дълга дилема, която аз имах с един клиент, който ме накара да му купа Palantir на $45. И аз още тогава му казах, че тази компания ще претърпи огромен крах в един момент, но аз добре знам, че компанията се поддържа от щатското правителство и реално, ако възлегнем на тази основа, тази заслужава си като инвестиция, рискова е много. Palantir стигна до $100, направи една не лоша корекция, която глътна въздух самия тренд, така да го кажа. И тук имаш много хора, които успяха да влезат около $60. В момента Palantir отново напи price to earnings над 200, което е луда работа, защото ти за $1 плащаш 200. Те това трябва да разберат хората, които когато се занимават с компс, това са такива comparable анализ, което се прави. Но това не означава, че когато аз ти кажа не го купувай това, не означава, че това не е добра инвестиция. Просто ти трябва да знаеш дали си готов да го поемеш този риск. Ти спомена, че имаш клиент, който се интересува от технологични компании. Имаш ли други клиенти, които искат да ги насочваш да инвестират в технологични компании? Сега, тук темата е по-дълга. Имам такива клиенти. Това, което аз се цела като човек, който е бил и на запад, и на изток, повече на запад, аз искам да привнеса разбирането на българския бизнесмен и този, който е инвеститор, че на него му трябва wealth manager. На него му трябва човек като мен или като други мои колеги, които да могат да изгубят портфейл, правилно да го направят и той да се грижи за твоите инвестиции, финанси като цяло, понеже аз мога да правя и други неща, освен инвестиции, мога да занимавам счетоводство и с данъци. И това цялото нещо, ако сега бях на запад, примерно с тебе в момента седехме в Лозана, извинявам се, Швейцария, в момента хора като теб и мен сигурно ще да имат бонуси по 10-15 милиона евро, защото този човек, реално ти си му доверил твоето лично богатство и това е изключително скъпо удоволствие. Но този човек, като мен, аз съм с 12 години учи и продължавам да уча, това се опитам да покажа на българите в България, че такива хора в България, като мен и като моите колеги, трябват, защото това са хора, които ще си доверите инвестиции на тях. Ти ще работиш, ще живееш, ще ходиш на море и ще излизаш жена си, докато аз се грижа твоите инвестиции. Нормално е това да е скъпо, защото все пак ние минаваме през 10 годишно обучение да стигнем до тук. Просто това някои от нас имат юридически образования, освен финансови. Демек ти тук имаш един ходещ актив, или както каза един стар италиански гангстер, не дава значение дали ще разбираш от това и от това, дава значение да познаваш добър доктор, добър адвокат, добър финансист и ако можеш да имаш някой добър, който до теб разбира как стоят политическите настроения. В тази ситуация, ако го направиш това, ти си окей. Така че аз искам да пренеса инвестиционното консултиране в България, да го отворим за хората, просто да разширят мирогледа си, защото той няма как да го прави сам. Той до вчера е заварвал, идва при мен, той няма как да направи това, което аз правя. Първото, което е. Затова, да, има хора с много пари, които идват при мен, буквално има една фабрика, примерно, той ще се събрал 2-3 милиона лева. И те стоят така. Което е идиотска история, защото... Виж, не е идиотска. Човека с фабриката разбира как да произвежда стоки и да ги продава. Така е. Но... Той е специалист там. Другия е с недвижими имоти. Той е специалист там. Хората не могат да са специалисти във всичко. И той е изкарал милионите от там, иска да ги инвестира някъде, което очевидно лихвите в банките не му носят достатъчно доходност, парите му се обесценяват и тогава на него му трябва хора като теб. Между един пример, познавам хора, които инвестират в недвижими имоти и те предпочитат да дадат имотите си някой друг да им ги управлява. И той да носи риск това какво се случва с имота им. За да консолидираме това, което ме пита, аз като инвестиционен консултант приветствам всеки един човек, който се интересува и има бюджет, който иска да бъде впрегнат в работа.
Защото най-добрият начин е да правиш пари докато спиш, но докато стигнеш до там, трябва да, или да го направиш сам, да сложиш много време и енергия, или се намери човек като мен. Аз това, което искам да направя, е да кажа на хората, че не е срамно да искаш, когато не знаеш някой съвет и да питаш. Затова трябва българин да се научи, че си плаща за това нещо. Аз си плащам за сиренето, аз си плащам за колата, за бензина, за трето, пето. Така и българин, като иска да бъде инвестиционно красив, така да го кажа, той трябва да се научи да си плаща на хора като мен и на хора други като моите колеги. Защото, както един друг твой гост каза, не знам дали има 1%, защото той каза един, българите да инвестират в капиталовите пазари. А реално това е машината, която реално ти прави пари. Трябва да бъдем честни. Една моя позната, която живее и работи в Германия, тя каза: Боби, разбери, тук всичките ми колеги работи в IBM, там в Германия, всичките ми колеги още от момента на постъпването на работата, те взимат хубави заплати, започват да инвестират под една или друга форма за пенсията си. Нали, най-елементарните инвестиции са някакви такива с ниска печалба и ниско рискови фондове, инвестиционни, в които слагат тези пари и ги заключват за следващите 30 или 40 години. Някои от тях използват по-високо рискови консултанти и фондове, където търсят малко по-бърза и по-висока възвръщаемост, но тя каза абсолютно всичките, в момента в който се пенсионират, си купуват вила в друга държава на някое тропическо място и просто започват да живеят. Не им се налага да работят, т.е. пасивния доход те вече са си го подсигурили. Напълно съм съгласен, така че приветствам всеки един българин да започне да се интересува, защото в един момент ти капитулираш, амортизираш се като човек и е хубаво да имаш някакъв пасивен доход, който поне да може да ти осигури някакъв минимален стандарт. Ти в момента управляваш такова портфолио? Управлявам такива портфели. Има българи, които все пак разбират и знаят за какво става на въпрос и се доверяват. Нали, целият този процес реално минава през всяко едно менеджерско решение тяхно. Това, което аз правя реално, аз поемам ангажимент за тях да мога на база техния риск, когато те си попълнят така наречения EPS, Investment Policy Statement, аз да мога да видя какъв му е риска и да мога да го насоча към кой портфел той приспада. Имаш такъв, който е между 6 и 8% доходност, имаш такъв между 10 и 12 и трети портфел, който е за над 16% доходност. Тоест ти консултираш. Извинявай, консултирам ги, да. Консултираш. Ти гледаш тяхното портфолио, ти им помагаш да го изградат, как да го анализират, какво могат да очакват от него, какви са рисковете на това портфолио. Абсолютно всичко нещо, целият технически процес, който аз го билдвам from scratch от нищо, влизам директно, правя си ресърча, намирам ти конкретните асет класове, защото първо говорим за класове, след това за индивидуални активи. Показвам ти това, което е база, документ, който си помня какво е suitable за теб, какво ти спада към теб. Изграждам ти целият портфел в Excel, отварям ти брокерска сметка на твое име, екзекутирам тези поръчки. Това всичко нещо се прави транспарант, прозрачно за клиента и аз след това го следа и моя работа е да сложим така наречени интервали на риск или конфиденциални ниво на доверителност, както се казва в една друга метрика, за да мога да видя, когато този човек е готов да допусне примерно 5% загуба, колко ще бъде тази загуба, имам начин за изчисление на това нещо и да знам, че той е окей с това. Реално от него не се изисква нищо, освен просто първо да е запознат с риска, който носи пазара, защото никой не може да контролира пазара, нито аз, нито никой. Там говорим за неща, които никой не е способен да ги контролира. И другото нещо, което е просто да може да се води нормален разговор с него, защото имаш ситуация, в която има много хора с много пари, тогава се сменя техното настроение, те почват да добиват едни малко по-прасички отношения към хората, защото не си мислите над тях. Реално да имаш 2 лева или 2 милиарда, ти си същия човек утре сутринта. Въпросът е да можеш да се разбереш с него и да му обясниш точно какъв е риска, който поема, какво се очаква това цялото нещо. И да, примерно мога да кажа, че миналата година имаме един портфел, който е направил реализирала доходност 18.9, което е много добър резултат. Това е преди данъци и такси. Това редко се случва. Този портфел към момента, който говорим с теб, е под 9% доходност, но това е съвсем нормално. Годината дори не е минала. Тук трябва да отбележим, че това, особено за хора, които инвестират, например, в такъв портфел от 10 милиона, тази доходност е много добра. Отлична. Ако става въпрос да направиш от 10 000 и 100 000, тогава не ти трябва такъв тип инвестиция. Ти ще търсиш по-краткосрочни спекулации, по-високо рискови. И там играта е по съвсем друг начин. Така е, прав си. Може би тук е добре да вметнем следното нещо. Значи, типа Wealth Manager, който съм аз, това е ситуация, в която вие вече имате богатството.
И ние тук ма наемаш мен като инвестиционен рицар, така да го кажа, в който аз ще ти изграда един портфел, дефанзивен портфел, който да може да ти запази това богатство. Ние тук не правиме, аз не спекулирам и не правя нищо. Всичко това нещо минава през брутални анализи, които се правят в Excel и в разни други портфели, които са, и никога не съм си позволявал, няма да си позволя, това е против етиката на цялата ни гилдия, да спекулирам. Дори по закон в България, когато се попълва EPS-а, който споменах, отдолу пише по избор на клиента, аз само тогава бих препоръчал да се инвестират в високорискови и силно волатилни активи. Иначе това не се прави и не го съветва никой да го прави, ако не е готов да загуби. Тук говорим за инвестиции в 6 цифрени суми, които ти можеш да депойнеш, да оставиш, защото 120 хиляди от 1 милион на година пасивно не правейки нищо, за мен е много окей. Гледах един американец, който каза, ако имаш 10 милиона, можеш да го инвестираш в такъв фонд и той ти носи всеки месец по 70 хиляди долара. Но трябва да имаш минимум 10 милиона. Точно това говоря. Тук говорим вече да запазим богатство. Ако инвестираш 1 милион и на годината някой ти направи така пасивно, без той ти да правиш реално нищо, портфолиото ти направи 20% или 18% или 15% след данъци, ти направи доходност и ти си направил 150 хиляди. Това ти е абсолютно достатъчно да живееш нормално, да си покриеш всички разходи всеки месец, докато продължаваш да си имаш твой капитал, с който да работиш. Човек, това е уникална, добра сума. Аз имам няколко такива клиенти, които правят 6 цифрени суми възвръщаемости и съм ги отворил на една друга данъчна оптимизация, която се случва, защото по ЗСДФ в България можеш да търгуваш активи, които реално са данъчно необлагаеми по принцип. По конкретни борси, които са UCTS се казва, това са регулирани пазари, които там нямаш данък за това цялото нещо и направо данък се удържа при източника withholding tax, както се казва, и при теб чисти. И ти не дължиш нищо, реално. И това е окей, защото веднага ще ви дам сега с стъпка. Ти можеш тия пари да ги ползваш като обезпечение, като колатерал и да отидеш също да вземеш заем, който е 4 пъти повече на стойността, примерно да речем. Това е хипотетичен пример, не е точно 4. Да ме аз мога да сложа 100 евро някъде и вие да взема 400 000 евро. И да ходя да работя с тях, да правя други неща, други инвестиции, нали, да ги впрегна на други места. Българина, лошото е, че за него, като кажем термина инвестиция, той си представя имоти. А реално това е най-жалкото нещо, защото ние сами се бутаме в един момент да формираме един огромен риск. Ние сами формираме риск на този пазар в България. Потреблението в България на кредити в последните 2 години е главоломно. Растежа на разрешителните за строеж само за тази година е 4 пъти по-висок от преди 5 години. Ти само да се качиш на Витоша да погледнеш колко крана има над София разположени, нали? Ще си направиш сметка в какъв бум е строителството. Да, в бум е и България по принцип е emerging market, растящ пазар. По принцип ние приема викаме junk пазар на това нещо, но понеже не звучи много секси, затова вече му се казва emerging market, за да бъде по-привлекателно. Сега, когато приеме еврото, страновия риска на държавата ще падне и това ще отвори възможност на големите фондове, които дори аз, когато работех в банката, аз нямах право да правя ресърч на държави, които не влизат в инвестиционния мандат, защото ние не покриваме характеристиките. Примерно credit default swap от германския бонд спрямо българския трябва да не е над примерно 200 точки, 200 basis points. Странови риск не трябва да е над 100%. Нали? Неща, много такива характеристики, които тогава не бяха възможни. Сега ще станат възможни. И лошото е, от българска гледна точка, че хората не са готови за това, защото това е една огромна инвестиционна капиталова вълна, което само ще кажа, само BlackRock имат готов капитал да деплойнат, а то е една 18 от целия им, 400 милиарда на един път. 400 милиарда евро говориме. Аз не знам дали ще го направят. Аз знам, че той стои там. Дори някакъв малък процент от него да инвестират. 400 милиарда. Това означава, че и следващата година цените на имотите вероятно ще продължат агресивно да растат. Предстои да видиме. На въпроса за зрителите, които ми е интересно, защо в България е нужно да имаме M&A дружество, което има сливане и придобиване, консултантско дружество по сливане и придобиване, е точно заради това, защото ние в България нямаме инвестиционна банка. Тук нямаме Morgan Stanley такива. Ние тук нямаме sell сайт на M&A deal, който ти продава и ти купува компании. А сега, като паднат ценовите рискове, като се рейтингова държавата на ново, тя вече е рейтингована на 3 пъти B+, което е точно на граница с investment grade, тогава тия големи фондове ще трябва да ползват някой като това консултантско дружество, за да могат да намерят дружества в държавата, които да си купуват и да продават, което е окей за тази цяла ситуация. И България ще приеме през
първо ще премине през тази трансформация, което обясняват, че ние сме минали от 89-та. Напротив, сега предстои трансформацията на тази държава. Ние сега бяхме в някакъв такъв период на комунизъм, който ние се осъзнавахме 33 години са колко са, които ние осъзнавахме какво става. Сега с приемането на еврото вече започва новата ера на тази държава. Дано новата ера на тази държава е добра и Силно се надявам. дано не стигнем до четвърта национална катастрофа. Аз вярвам в хубавото бъдеще и в доброто бъдеще, но гледайки хората, които ни управляват през последните 30 години, виждам риск. Виждам риск в тяхното поведение. Напълно съм съгласен. Не искам да влизам в политически теми, не че не мога, просто това е така, но аз искам хората, които управляват държавата, по някакъв начин да свалят начина на говорене, защото много хора нормален българин, аз също нормален българин, те не разбират какво им казват хората по телевизията и това незнание, което е, те се плашат. И когато формираш страх, когато сееш вятър, няма какво да очакваш освен дъжд. Няма какво да дойде освен буря. Така че това е огромно нещо, което трябва да го разберат. Те говорят на един такъв високо парен език, който и аз мога да говоря на него, но българин, който реално ти е избиратела, той не те разбира. Той не го знае какво му говориш. И аз мога да им обяснявам какво коварационни матрици и глупости, но няма да постигна нищо. Затова по-добре се каже, хора, това е ситуацията, така ни изглежда сметката на тази държава. Това е фирма на международно ниво, примерно. Това е сметката, толкова дължим, толкова изкарваме. Това е ситуацията. Толкова ще вземете, ако се случи тази ситуация, да направим някакъв сенситив анализ, да обясниме на простия българин каква е ситуацията в момента. Защото едни хора си мислят, че сме забогатяли, други си мислят, че сме обедняли. Нищо това не е верно, в принцип. Само ще кажа, че... само приказки в пространство. Това са приказки в пространство и много твои колеги, които водят подкасти. Конкретно един човек, който го чух да ми обяснява, че България е забогатяла, понеже гледайки БВП-то. Значи това е долна спекула и не е добре да се говорят такива неща. Първо, човека няма никакво икономическо образование финансово. Второто, което той може да се забогатял, понеже направил 4, 5, 10 спекулативни сделки, изкарал 2-3 милиона лева и той също се забогатял. Но ако го заведа в едно разградско село, или в Смолян, или във Враца, в Ловеч, Видин, неймет, там не се усеща това и няма как да го видиш. Реално държавата не е София. Ние трябва да го гледаме изцяло това нещо на географско ниво, а не тук 4-5 човека, които са направи по 10 милиона. Добре, да те върна сега обаче на темата. Обратно на портфолио. Имаш ли такова примерно портфолио и можеш ли да ни покажеш? Да, имам такова портфолио. Аз нося моя скромен лаптоп, който ще покажем на хората, понеже и в сега злите езици, да кажем, и на мен ме товарят в социалните мрежи и обясняват как постоянно говоря за измерване на риск, какво е риска, не знам си какво. И обясняват един ден да покажа рано технически как се прави това цялото нещо. Затова аз реших тук при вас, в вашето предаване, да го направим това цялото нещо, да покажа един реален портфолио тракер, както е направен професионално и как се следи едно теоретично портфелче, защото е от 7 актива в момента. Това е портфел на клиент, който ме е наел мен, помолил ме да направя анализ и да го тестваме този портфел с реални данни. Взимат се API, Stock Charts Information и като цяло Fundamental Information на дружествата. От NASDAQ директно, можеш и от FactSet, от много места могат да се вземат и аз съм го погнал директно в Excel. Live data на 7 активи, извадил съм всичко, направили сме коварационна матрица, измерили сме целия риск и на база на това този човек след 3 месеца, защото толкова ни е срока, 90 дена ни е дал да го измериме, да го тестваме, да видим какво ще направи и той тогава ще реши дали реално да закупи тези компании. Разбира се, този целият портфел към този момент, това не са реални капитали, просто са теоретични, но реално той е индикирал интерес да закупи тези компании. Тези компании всичките са в семикондуктор индустрия, това са само производители на микрочипове. Моите любими. Да, твоите любими, както се изразяваш. Сега ще го покажем. Това е главната страница. Сега какво представлява това нещо? Първо ще започнем от теглата. Това е Portfolio Allocation, или казвам, това са теглата, които сме купили на тези дружества в целия портфел. Които сте купили. Да, дялове. И съответно в тази компания едната с най-много дял 41%, да. се разположили най-много. Да, това нещо отразява ето тази част, която е отдолу. Тук може да видим имената на тези дружества. Това са Broadcom, Micron Technology, те са ми така добре познати на мен, аз съм преди имах доста сериозна експозиция в тях, вече нямам. Супер микрокомпютър, твоите приятели от Тайван, Nvidia, големия бехемот, който, както виждаме в момента капитализация на дружеството,
Виждаме ето тук е 4 трилиона 282. Пак държа да кажа, това са лайв данни. Имаме Intel, разбира се, AMD и Cirrus Logic Technology, което е една малка компанийка в Щатите, които много хора не знаят. Това отново е производител на чипове, което в момента цената на акцията към момента е $100, което въобще не е малко. Много малко хора знаят за нея с бета от 0,92, което мога да ви кажа, че това е изключително добре. Това означава, че риска на тази компания спрямо пазари е под единица. Демек, ако пазара мърда с едно, тази компания ще мърдне с 0,92. Или казвам, тя има много малък риск спрямо пазарния риск, който съществува на целия пазар. И това е... Това означава ли, че ако да кажем настъпи някакъв крах на пазара, тази компания може и да не пострада толкова значително? Да, точно така. Точно това означава. Тези компании, да разгледаме натам, това ти е дневната промяна в процент по изражение. Това отново е Live Data. Тук имаш предишна цена на предния ден, сега имаш сегашна цена, за да може все пак да видим къде се намираме в инвестиционния ландшафт. Тук имаш колко шер има на пазара, Outstanding Shares, както казах, имаме бета. Сега ще поговорим за бетата. Тук имаш цена срещу печалба. Както виждаме на големия бехемот Broadcom, PE-то е 100, което е лудница. Това е огромно нещо и това означава, че плаща цена 105 пъти. На Nvidia имаме 126 пъти. Извинявам се, на AMD е 126 PE-то, което е много високо. А на супер микрокомпютър? На супер микрокомпютър, не, това е микрон. На супер микрокомпютър PE-то е 30, което е релевантно. Това е окей. За технологична компания, особено волатилна, която подлежи на много корекции спрямо митата и всички други неща, които са свързани с импорта, експорта, това PE е релевантно приемливо, така да го кажем. След това преминаваме на там. Това ти е пазарната капитализация. Това отново се дърпа директно от Koi Finance, един API, който е провайдер на финансова дата. И тази дата в момента е live? Да, това е live дата в момента. Okay. Това ти е теглото на компанията спрямо целия портфейл. Това е цената, на която сме влезли реално. Това ти е сумата, която сме платили, за да придобием тази инвестиция. Това се смета по юнитите, които си купил, по цена entry price, който сме взели, или цена на акция тогава. Това ти е стойността в момента и това е колко си спечелил или изгубил. Към този момент най-високата стойност като печалба имаме от Broadcom. Тя е купена доста по-ниско поради един друг алгоритъм, който аз имам, за да намираме подценени компании към момента, които пък са в така речите, защото тя е вече Blue Stock Company, това нещо. Broadcom е огромен провайдер на микрочиповете, също тежат 1 трилион и 365 милиарда. Така, след това тук имаме едни параметри, които реално ти показват сегашната стойност на портфейла. Те са около 30 хиляди $. Това ти е печалбата към момента, дейлито, което правиш. Това ти е печалбата в процент, което отново се сменя. Преди да дойде при теб беше 2,9, в момента е 4,2, защото пазарът отвори в 4,30, всеки работи в момента. След това имаме това е дисперсия на портфейла. Тук това е една малко по-сложна формула. Отдолу имаме една легенда, сега ще покажа. След това продължаваме с волатилността или така нареченото стандартно отклонение на портфейла. Имаш ниво на доверителност 95%, сега ще кажа и за него. Инвестиционният хоризонт е 12 месеца, който сме заложили за този клиент. Z-скорът ти е 1,645. Сега ще обясня за него в легендата. Така, стойността под риск или VAR, Value от риск на портфейла. Това сума, която виждате тук, 6205, да кажа, 6200. Да, това означава, че има 5% вероятност някъде в този интервал от 12 месеца да изгубиме тези пари за един ден. Това е стойността под риск. И аз това мога да го приведа, мога да ти го сметна утре каква е вероятността, други ден или по-други ден. Демек аз мога и това мога да ви кажа, че се предвижда до много висока прецизност, може да се предвиди кога ще се случи това нещо и се дава процент, който ти казва каква е вероятността да се случи утре. Това се прави с една Монте Карло симулация, която аз съм имплементирал в друг портфейл, това е теоретичен и той ти казва вероятността утре да изгубиш 6200 е 33%, 0,2%. Това цялото нещо се базира отново на данни, които се дърпат от API провайдер на Financial Data. Така че това е начин, по който се гледа един портфейл. Бета на портфейл означава, това е целият пазарен риск, това е систематичният риск на пазара, означава, което ние можем и имаме възможността да го митигираме, да приспаднем риск. Имаш несистематичен риск, това е когато случват земетресения, войни, форс-мажори.
Този unsystematic риск, той не може да се предвиди. Но пазарен риск се мери с бетата. В тази ситуация на този портфейл бетата е 3, което това означава за изключително рисков портфейл. Изключително рисков портфейл. Както виж, формулата е дълга, тя се смета по тегла и бета, което се взима на всяка една компания. Тя се сменя, разбира се, защото и бетата мърда отдолу, което ти е пазарната бета, така мърда и тази бета също. Сега, отдолу съм направил една легенда за хората, които нямат такива познания по инвестиционен мениджмънт. Тук съм написал какво е възвръщаемост процент, дисперсия на портфела, тя индикира индивидуалния asset return или девиацията на всяка една акция, която е вътре, от нормалното разпределение на нейната възвръщаемост. Високата дисперсия, както е тук в момента, имаш дисперсия от 0,12, това не е висока дисперсия в тази ситуация, индикира всъщност не чак толкова голямо отклонение от средната норма на възвръщаемост, което е в разпределението на доходността. Защото доходността идва по ето този начин, когато обработиш датата, ти взимаш дата, последна цена на затваряне и възвръщаемост и така си ги изчисляваш за примерно една година в тази ситуация. Това е структурирана дейта. Всеки един, който иска да направи това отпред, което ти е портфолио тракер, първо трябва да обработи тази база данни, което отнема не малко време. Плюс това тук трябва да разбираш, аз съм извадил доходността на тази компания към тази дата, като съм върнал естествения алгоритъм на числата, което е по-тарикатския начин, по-професионален начин, колкото да сметнеш ново минус старо върху старо, което ти е класическа формула за възвръщаемост. Тук съм взел естествения алгоритъм, като съм разделил новото число на старото. Колко време ти отнема? Това нещо на мен ми отнема около 8 часа с проверката, като тук е 8 часа, защото са само 7 актива и мога да го направя. Сега, волатилността, стандартното отклонение, стандартното отклонение това ти е вара на корен квадратен, всъщност, което ти е тази стойност. Така, то даже и тук е направено точно с формула, точно по този начин. Ти взимаш дисперсията или вара. Стандартното отклонение ти е вара на квадрат. Това е реално, което се случва тук в тази ситуация. Това е един от най-важните рискови метрики, които хората трябва да познават, защото това е статистически измерител, който ти показва как флуктуират самите възвръщаемости, нормалното разпределение на възвръщаемости от средата, от мина. И ти, когато видиш, че минът ти е висок, означава, че имаш high volatility, което в един момент говори за uncertainty, в смисъл за незнание какво ще се случи. Това пък показва също, че когато ти е високи риска, тогава ще е високи възвръщаемостта. Замек, ритъма на пазара се мери в волатилност. Който не го знае, ние сме жертви на волатилността. Ритъма, ако е песен пазара, ритъма е волатилността. Това е такъв индекс, който измерва волатилността, VIX. Да, Volatility of Index, той го измерва това нещо. Тук аз съм го направил, за да го видят хората как се прави. Сега ще преминем на там. Тук съм направил Risk Gauge. Това са ти някои измерители на риска. Имаме ковариация за информация на хората. Аз съм показал долу самите формули, които съм имплементирал тук, както формулите в Excel, за да мога всеки един да се ориентира. Стандартно отклонение, асиметрия какво е, размаха, който е средна стойност на доходност, всичко това е направено тук. Като всяка една от тази компания имаме средна доходност, която е извадена и показваме реално всяка една компания колко връща за една година. Това са всичките компании? Това са всичките компании в този портфейл. Айде да разгледаме една по-конкретна. Нека да разгледаме Супер Микрокомпютър. Да, моя молба. Да, тя е тайванска компания. Сега тук виждаме слаба ковариация. Ковариация какво означава? Аз съм го написал и тук отдолу за зрителите и за хората, които се интересуват. Значи ковариацията, това ви мери две величини в едно пространство. Представете, две величини, дали се движат заедно в една и съща посока. Демек, Супер Микрокомпютър и Nvidia, ако ковариацията е положителна, означава, че те се движат заедно и връзката им е силна в една посока. Тези две variables се движат в едно разпределение, се движат заедно. Така, другото нещо, което е важно да се измери, това е корелацията. Тя пък мери силата на тази дирекция. Значи, едното мери посоката, друго мери силата. Това е важно да се знае, защото ако видиш, че две компании имат обратна корелация, това е много добре, защото ти в тази ситуация знаеш, че ако едната почне да пада, другата ще почне да се качва. Тук в тази ситуация конкретно, значи дирекцията и силата на тези връзки са измерени за 7-те компании, се вижда всъщност, че тя е слаба и имаме най-голямо взаимоотношение между връзка и дирекция между Супер Микрокомпютър и Nvidia. Защото така се е случило в живота.
в стопанския цикъл, да се изразя по-конкретно на тези дружества, супермикрокомпютър работи директно с Nvidia и когато цената на Nvidia на акцията пада и на супермикрокомпютър. Да, защото то бизнесът на супермикрокомпютър е такъв. Те изграждат инфраструктурата, т.е. рафтовете, буквално на които ще си сложат платките, чиповете и процесорите Nvidia. Така, това се виждат статистически измерители, които нямат абсолютно никаква емоция. Тук това е правилно с формули в Excel, с идеята да може да се покаже директно не неутрално за какво стана въпрос. Така, след това имаме друг такъв измерител. Той на английски казва skewness или на български това е асиметрията. Значи асиметрията аз сме написал и тук отдолу за хората, които пак казвам отново се интересуват. Значи тази метрика мери асиметрията на всичките разпределения на възвръщаемостите в хикс период, който ти си прегледал. Какво означава това? Когато имаш по-висока асиметрия, означава, че имаш такъв more upside outliers, имаш голяма възможност за по-големи доходности. Обаче в друга ситуация се мери, когато е ниска, да речем, тук имаме една, която е с минус такава асиметрия, на Cirrus Technologies, което направи 0,29. Това означава, че тук имаш много голям риск. Или казвам downside риска, който ще поемеш в тази компания е много голям. Това е важно да се знае, защото тук можеш да изчислиш, от тук можеш да го вземеш предвид с другия индикатор, който е стойност под риск. Тук има една такава компания, това ти е точно тази, тя е минус 29. В тази ситуация на супермикрокомпютър, тя е релевантно ниска, 0,18 излиза. В принцип това цялото нещо се репрезентира с така речения tailness. Това се прави една графика, статистическа графика, която ти показва по-дебела опашка или по-тънка опашка. По този начин по-дебелата опашка ти е по-висок риск, по-тънката опашка ти показва по-нисък риск. Коя от всичките ти метрики и въобще подсказват ли ти в коя компания съответно да имаш по-голям дял за сметка на другите компании? Разбира се, показва ти. Първото, което е, тук имаш нещо, което аз съм го отбелязал. Това е важно да всеки един човек да го знае. Средно абсолютно отклонение. Mean Absolute Deviation. Това нещо ти е средното отклонение от нормалното дистрибуциране на разпределението на една акция, която има възвръщаемост. И казва, ако нормалната възвръщаемост е 4%, те ти показва, ако това е средата за тази компания, колко мърда нагоре или надолу. Това ти е средната абсолютна стойност, която ти показва на къде ще мърда тази компания. Колкото е по-висока, толкова е по-рискова. От тук най-високата, така, която има на MAD, което го показах, това е средното отклонение, ти е супер микрокомпютър. Това може да се види отдолу, защото най-голямата възвръщаемост направи от тя за една година, тя направи 14% и 5%. Другото, което направи много е тази малката компания Cirrus Technologies, което казах. Нали, ако видим, извинявай, че прекъсвам графиката на супермикрокомпютър, ще видим една много мощна експанзия за много кратък период от време. Да, има после цената коригира, т.е. тази висока волатилност, нали, това е и по-висок риск. Имаш възможност да направиш по-голяма печалба за кратко време, но и рискът ти е по-висок. Точно така. Значи тези всичките измерители на риска, ако знаеш да ги четеш и знаеш какво представляват, може да си дадеш една конкретна представа за около 2-3 часа всъщност този портфейл, за какво става въпрос в него и ти да знаеш дали ще предприемаш тази цялата инвестиция или не. Като тук, това, което аз съм го направил на ръка, сега, за да стане по-интересно на хората, които гледат, аз ще го направя директно по един много по-лесен начин. Тук съм извадил, мили хора, които ни гледат, това са само доходностите на тези компании за една година назад. Това ти е до 07.30 2024 година. Сваляш съм си конкретния адон в Excel. Това нещо, което виждаме тук, ето тези измерители на риска. Това съм го правил на ръка, сега ще го направим пред вас директно, за да го видите как става с един адон в Excel. Това е Coverage Matrix, ще говорим за нея след малко. Това са доходностите, влизаме в така речения Data Analysis, отиваме директно тук Descriptive Statistics, цъкаш на нея. Ти тук ще трябва да сложиш все пак данните, които са. Извинявай, че те прекъсвам. Това няма да е интересно. Това ще го отрежем. Добре, аз така че... Добре, може да го отрежем, не е проблем. Да, няма да го гледат. Те са... Публиката не ги интересува това нещо. Тук сега трябва да завършим анализа, да ми дадеш оценка за този портфел. Какво е, ако си инвестирал преди една година и какво е очакването? Значи, ако си инвестирал преди една година... Чакай, върни се на слайда, на който бяхме. Извинявай. Бяхме тук. Да. Сега от тук тръгни. Ако бяхме инвестирали в този портфел с тези конкретни 7 дружества, които виждаме тук, и нашия ходен период от миналата година до днешна дата, което е 7.30, този портфел ще да носи доходност минус 10.6%. Това е
Минус 10% загуба. Да, точно така. И това е благодарение на Broadcom, които реализират, за съжаление, за една година минус 63%. Просто компанията е преминала през разни трусове. Всички тези компании бяха жертва на тарифите също. Въпреки, че Nvidia са на all-time high. All-time high са, да. Супер микрокомпютър, ако изключиш само една от тях, примерно ако изключиш само Broadcom, всъщност може да паднеш до минус 1.9, което отново на загуба си близко до нулата. Да. И това са пак неща, които трябва да знаят. Така че този портфейл, конкретно теоретически назад погледнато във времето, той е на загуба. Сега ние сме го поели от днешна дата, 01.08, за да видим напред една година как ще се представи. И към този момент портфела, той вече работи около 2 седмици. Това е доходността днеска. Към момент средната доходност на този портфел е 8%, който той дава. 8.2. Добре, такъв тип портфолия се правят за по-дългосрочни инвестиции. За какъв период говорим? Говорим за период, който е над 3 години. В тази ситуация, по принцип, инвестиционния хоризонт, който един рационален инвеститор, както е по теорията на Маркович, така да го кажем, гледа за срок 5, 10, 15 години нагоре. Тоест това не е day trading, това не е нещо, което да купиш днес, да продадеш утре или в същия ден, или swing trading, да го продадеш след един месец. Ти тук ще си вложиш парите за поне 3 години. Поне една година, айде, но по-вероятно над 3 години. Така е, като тук да вкараме едно допускане, което има за ребалансиране на портфейла, защото много пъти, когато разглобим един портфейл, да го речем, имаме хипотетично казано 100 евра, ние никога не използваме 100 евра. Аз използвам 90% от него. Даже 85%, защото оставям 5 в кеш. Процент или 10%, зависи, това е вече по усмотрение на клиента също, за нови възможности, които идват на пазара. Или пък такива, които вече изкарали достатъчно доходност. Имам компании, които изкарали по 60% за 3 месечие, няма смисъл да ги държа повече. Аз по-добре да го затворя, да прибера печалбата и да реинвестирам в нови дружества. Тоест това е някаква форма на money management и това е част от управлението на портфела. Точно така. Това е един wealth manager като мен. Това е неговата задача, за да може да идентифицира такива. Аз рънвам друг сток скринер, който го показвам на клиента и му казвам, ето тук имаш 10 нови възможности, прецени дали искаш да влезем. Сега тук идва много ключов въпрос. Ако става въпрос за day trading, има множество брокери, които, макар че има два типа брокери, едните залагат срещу клиентите си, другите да им листват истинските поръчки, т.е. да го назовем по-моралните брокери, реализират и регистрират истинските поръчки на борсата. Но това е по отношение на day trading. Там е много по-лесно. Вкарваш пари днес, утре ще изтеглиш, особено ако сумата е малка, няма да имаш никакви проблеми. Но когато става въпрос за голяма сума и когато става въпрос за това един брокер да ти държи капитал и богатство за поне 3 години или повече, то тогава ние трябва да сме абсолютно сигурни в него, че няма да има никакви проблеми и рискове за нас. Трябва да има някакви гаранции. Как да си подбереме такива брокери? Инвестиционните посредници са регулирани с закони, то строго в България и като цяло в света. Инвестиционните посредници трябва да бъдат проверявани от ползвателите на тези услуги, говоря за инвеститорите. Има си списък за тях, както на българско ниво, така и не на българско ниво. Разбира се, колкото по-висока репутация има едно дружество инвестиционен посредник, толкова по-добре да използваме него, разбира се. Трябва да проверим и хората, с които работиме, дали имате реално лиценза, както се казва, да го правят това. Аз имам такъв лиценз и други хора. Също така е много хубаво, ако хипотетично да кажем една компания, която е холдинговата компания, майката на един брокер, защото те никога не са единични компании, те са част от една по-голяма група. И холдинг компанията, имаме такава ситуация, в която ако се търгува на борса или казваме вече излезе на регулиран пазар, това означава, че това дружество е преминало всичките регулаторни, надзорни анализи и доклади, които трябва да бъдат дадени, за да знаем, че реално този брокер и тази майка, която притежава малкото дружество инвестиционен посредник, реално си издържа на това, което е написал. Ние скоро в България ще имаме такъв брокер, инвестиционен посредник, да използваме думата, в който точно неговата компания майка се търгува на NASDAQ. Аз ще бъда един от амбасадорите, посланици на този брокер в България. Брокера има абсолютно всички лицензии, които трябва да съществуват под слънцето, накратко казано, и мисля, че може да му се доверят било той за 3 години, било той за повече години. Разбира се, всеки трябва да си направи собствения ресърч. Но да, скоро ще имаме брокер в България, който можем да ползваме за тази ситуация. Когато това се случи, ще те поканя отново тук да говорим и да разкажеш на тази тема повече. Много ти благодаря, че ми гостува, беше много интересно. Благодаря и на вас, скъпи приятели, че бяхте с нас. Очаквайте следващата неделя още интересни предавания и спокойна вечер.